На ракия. Ще пинем сега, като се качиме, защото мога да съм шофьор. Какво бе? Ема нема го Илчо. Илчо го нема. Може ли? Какво става? Хайде тук може да дойдеш до чимане. Да бе, я гледай какво е. Метър и кусор е това, надолу. Че да не останем, братче. Добре. Колената ви не държат. Абе, знаеш ли, че аз специално съм си взимал на коленките на доктор Ливай. Сериозно, аз като се прибрах и като ме заболекат коленете. Внимание, като слушам обед и се помъжвам от смех. За което? И аз. Ама те думат сериозно така, няма да така дека си правят майтапа, да си думат сериозно, да. Има сериозно бе? Като 20 годишно момче,